ли пари? Когато давам четони, не искам да чувам имам само по 50. Сети се нещо. Знаете ли кога е погребението ми? Мисля, че е събота. Колко ли хора ще дойдат? Госпожа Маклъски каза, че няма много родни. Бедният май, трябва да осигурим цветя за погребението. Съгласна колко ще струва? Не знам, ти как мислиш, Габи? Да. За какво говориш? Не получавам подарък, ако се ядосвам или ще се ядосвам. Сега не знам какво ще отпреди. Утре трябва да отида при вас. Моля да ви да се прибра. Току-що се прибра. Солодки. Абе, ще го